Поставив. Вовчик. Показа. Значи това за конвоя дед говорихме, че може да се направи за сутрин. Отмениха ми се нещата. Добре, петък. Сутък. Мисля. Тоник. Да, днеска. Що? Що бе? Пъти пук. Как има чуа, как има шма има на това ти видео? Къде са? Иди ми спеш звука на... Не знам. Пуста, не мога видя нищо. Бъгна ми се цяло така. Нищо не виждам. Извади го! Бенде, не бенде. Ява в един стрелър, бе. Какво ще кажеш? Че дойдеш? А ти... Отивам.